Да. Айде, нека се вългме сега. Кажи, айде. Нью Йорк. Тук сме на Times Square. Да, на Times Square сме сега кеме на цървените скали. Да изпиеме по един Starbucks. Да го усетнем моментът. Да. Че да помираме пред улицата да не нас оказат. И е жълта таксина. Ай, утре са балики на воз. И навозът мора да биме применят, как ги накача? Forever 21 по моят бутик. Ама уж се го правят. Ама уж да го правят, да ги са навръгяйна, ние ги влезме. Я и Емилия. Ай тебе. Бисърка. Миломе. Миломе. Айде Кики, кажи някакси. Ню Йорк. На Times Square. Сега само ще се наядем в Макдоналдс. Да има фасул тук. Ама сакаме да сяпниме, нали? Сакаме да сяпнем, да. Сега е свободна вкусна. Free hugs. Oh, it's sweet. That's so nice. It is very hot. Oh no. That's Thanks. hot still. Thanks. Кики, какво само теб те гушна? Нас не наре си изгледа. Ще се лаги. Малко живее от чайна там, няма заебан. Ей ми кажи нещо, ма. Ти кот за първ път. И аз като за първ път съм много възбудена без двора. А? Гледам само. Само си гледаш. Купуване не продава. После ги кажем импресиите. Като свести ми кажи, като се върнем. Ай ги скалите, да ще снимам фотот на Алиша Кейс. Леле, закон, закон. Не дай Жешко. Жешко и тежко е. Прекрасно, що така? Ние сакаме да живеем тук, кажи. Сакаме да сега е на баба. Не ми изказа. Сега по някаква баба бъркме да посвоя. Ние малко големи сме за посвояване, аз мисля нещо друго ги трябва да направим. Ние тя посвоиме, не е пак не най-накрая ще да играе. Да, я пазвам. Айде. Третият камерман настъпваме на сцена. Чао! Чао, що да кажем? Нью Йорк си е Нью Йорк, не знам, закон. Айде от